110 глава. Обвинителният акт. Съдиите насядаха сред дълбока тишина. Съдебните заседатели заеха също своите места. Господин Дьо Вилфор, предмет на всеобщо внимание и бихме казали дори на възхищение, с прокурорската шапка на глава се настани в креслото си и започна да оглежда спокойно залата. Всички наблюдаваха изненадано това сериозно и строго лице, в чиято невъзмутимост нямаше нито следа от бащинска скръб, и всеки поглеждаше почти със страх човека, недостъпен за човешки чувства. Стражари, доведете обвиняемия, заповяда председателят. При тези думи вниманието на публиката се изостри и всички очи се впериха към вратата, откъдето щеше да влезе Бенедето. Тя се отвори почти веднага и обвиняемият се появи. Впечатлението на всички беше едно и също. Никой не се измами в изражението на лицето му. По чертите му не личеше онова дълбоко вълнение, което изсмуква кръвта към сърцето и покрива с бледност челото и бузите. Ръцете, от които едната държеше изискано шапката, а другата беше пъхната в отвора на жилетката от бяло пике, не трепереха. Погледът му беше спокоен, дори блестящ. Щом влезе в залата, младежът се зае да оглежда редиците на съдиите и публиката, като се спря по-продължително на председателя, а главно на кралският прокурор. До Андрея застана защитникът му от служебно лице, защото обвиняемият не бе пожелал да се занимава с тези подробности, на които като че не отдаваше никакво значение. Този защитник беше млад човек с пепеляво руси коси, зачервен от вълнение, стократно по-голямо от това на обвиняемия. Председателят поиска да се прочете обвинителния акт, съставен, както знаем, от умелото и неумолимо перо на Вилфор. През време на четенето, което трая дълго и би било съкрушително за всеки друг, общото внимание не се отдели нито за миг от Андрея, който го изслуша със спартанско самообладание. Никога, може би, Вилфор не е бил така неопровержим и красноречив. Престъплението беше представено в най-ярки краски. Предишните деяния на обвиняемия, преобразяването му, редицата постъпки още от най-ранна възраст бяха представени така талантливо, както при своя житейски опит и познаване на човешкото сърце, можеше да ги представи с блестящия си ум кралският прокурор. Още с предисловието, Бенедето беше вече погубен в очите на обществото, преди да бъде и физически погубен от закона. Но Андрея не обърна никакво внимание на последователните обвинения, изнасяни и стоварвани върху него. Господин Дьо Вилфор, който често обръщаше глава и сигурно продължаваше и сега обичайните си психологически наблюдения върху престъпниците, не успя да го принуди нито веднъж да наведе очи, колкото втренчено и пронизително да го поглеждаше. Най-после четенето приключи. Обвиняеми, каза председателят, през името и кръщелните ви имена. Андрея стана. Извинете, господин председателю, започна той с ясен и спокоен тембър. Но виждам, че поемате линия на разпит, в която не ще мога да ви следвам. Бих искал малко по-късно да установя, че съм едно изключение от обикновените обвиняеми. Бъдете добър, моля ви се, да ми позволите да отговоря по друг ред на въпросите ви. Ще отговоря, разбира се, на всички. Изненадан, председателят погледна съдебните заседатели, а те от своя страна погледнаха кралският прокурор. Всички присъстващи изглеждаха безкрайно изненадани. Но това като че никак не развълнува Андрея. Възраст, продължи председателят, ще отговорите ли на този въпрос? И на този въпрос, както и на останалите, ще отговоря господин председателю, когато му дойде редът. Възраст, повтори съдията. 21 година.
По-точно ще бъда на 21 след няколко дни, тъй като съм роден през нощта на 27 срещу 28 септември 1817 година. Господин Дьо Вилфор, който си записваше нещо, вдигна глава при споменаването на тази дата. «Къде сте роден?» продължи председателят. «В Футьой, до Париж», отговори Бенедето. Господин Дьо Вилфор вдигна повторно глава, погледна Бенедето, както би погледнал главата на Медуза и пребледня като смъртник. Нали знаеш Медуза? В това време Бенедето изтри елегантно устни с бродирания край на батистена кърпичка. «Професия?» – запита председателят. «Отначало бях фалшификатор», – отвърна съвършенно спокойно Андрея. «После се писах крадец, а не отдавна станах убиец». Шепот, или по-точно буря от негодование и изненада, избухна из всички кътчета на залата. Дори съдиите се спогледаха смаяни, а заседателите изглеждаха явно отвратени от безсрамието, което не очакваха от такъв елегантен човек. Господин Дьо Вилфор подпря с ръка челото си, което от бледо бе станало червено и плъмтящо, после се изправи неочаквано и се огледа като замаян. Усещаше, че се задушава. «Търсите ли нещо, господин прокурор?» запита с най-любезна усмивка Бенедето. Господин Дьо Вилфор не отговори, а отново седна, или по-точно се строполи в креслото си. «А сега, обвиняеми, ще се съгласите ли да ни кажете името си?» попита председателят. Грубото самохвалство, с което изброихте различните си престъпления, представяйки ги за професия, фактът, че сякаш се гордеете с тях, обстоятелство, за което в името на морала и уважението към човека съдът трябва строго да ви порицае, са може би причината, която ви накара да не кажете името си още от начало. Навярно сте желаели да го изтъкнете по-ярко от званията, които го предшестват. «Просто невероятно, господин председателю», каза Бенедето с безкрайно мил глас и учтиво държане, «как сте прочели съвършенно вярно мисълта ми, тъкмо с тази цел ви помолих да промените реда на въпросите». Изненадата стигна своя връх. В думите на обвиняемия вече нямаше нито самохвалство, нито безочие. Развълнуваната зала предчувстваше страшна мълния от този тъмен облак. «И така», продължи председателят, «името ви». «Не мога да ви кажа името си, защото не го зная, но зная името на баща си и не го мога да ви кажа». Вилфор усети с болка, че му причернява пред очите. Гъсти солени капки пот се стекоха от бузите му по книжата, които прелистваше отчаяно и несъзнателно. «Кажете тогава името на баща си», продължи председателят. Всички притаиха дъх в тишината на огромната зала, всички зачакаха. «Баща ми е кралски прокурор», отвърна спокойно Андрея. «Кралски прокурор ли?» извика смаяно председателят, без да забележи разстроеното лице на Вилфор. «Кралски прокурор?» «Да, и тъй като искате да знаете името му, ще ви го кажа. Нарича се Дьо Вилфор». Така дълго сдържано от уважението, което хората проявяват към правосъдието в съдебните зали, едно общо възклицание се изтръгна от всички гърди. Самият съд дори не се сети да потуши тази проява на множеството. Подмятанията и обидите към невъзмутимия Бенедето, раздвижването на стражарите, смеховете на измета, който във всяко събрание изкача изведнъж на повърхността при смут или скандал, всичко това трая само 5 минути, докато съдиите и разсилните успяха да възстановят тишина. Сред шума се чуваше гласът на председателя, който викаше: «Подигравате ли се с правосъдието, обвиняеми, и дръзвате ли да представите на съгражданите си зрелището на една поквара,
нямаща равна на себе си дори в днешната епоха, която е недостижима в това отношение. Десетина души се суетяха около господин кралският прокурор, полуприпаднал на стола си, утешаваха го, насърчаваха го с прояви на приятелско съчувствие. Спокойствието се бе възстановило вече в залата, само в един ъгъл, доста многобройна групичка все още се вълнуваше и шушукаше. Разправяха, че някаква жена припаднала, но дошла на себе си, що ми дали да й вдъхне амоняк. Докато траеше това безредие, Андрея гледаше усмихнато събранието, накрая се облегна върху дъбовата облегалка на пейката си и застана необикновенно изискано. «Господа», започна той, «пазил ме Бог да се опитвам да обидя съда или да създавам излишен скандал в присъствието на почитаемото събрание. Питат ме за възрастта ми, казвам я. Питат ме къде съм роден, отговарям. Питат ме за името ми, не мога да го кажа, защото съм подхвърлено дете. Но ако аз нямам име, мога да ви кажа това на баща си. Повтарям, баща ми се нарича Дьовил Фор и аз съм готов да ви го докажа». В тона на младежа имаше сигурност, увереност и енергичност, от които и сетните шушукания стихнаха. Погледите се насочиха за миг към кралският прокурор, неподвижен на стола си, сякаш поразен от мълния. «Господа», продължи Андрея, като поиска тишина с жест и с тона си, «дължа да ви докажа и изясна думите си». «Но», извика ядосано председателят, «при следствието сте заявили, че се наричате Бенедето, че сте сирак и сте роден в Корсика». «При следствието казах това, което ми беше изгодно да кажа на следователя, защото не желаех да се омаловажи или усуети, а това щеше непременно да стане. Тържественият отзвук, който исках да придам на думите си. Повтарям ви, че съм роден в Утьой през нощта на 27 срещу 28 септември 1817 година и съм син на господин кралския прокурор Дьовил Фор. Искате ли подробности? Ще ви ги дам. Роден съм в първи етаж на къщата номер 28, улица Ла Фонтен, в стая тапетирана с червена дамаска. Баща ми ме е взел в ръце, като казал на майка ми, че съм мъртъв, увил ме е в една кърпа с инициали Е и На и ме е изнесъл в градината, където ме е заровил жив. Всички присъстващи потрепераха, като видяха как самоувереността на обвиняемия расте едновременно с ужаса на господин Дьовил Фор. «Но откъде знаете всички тези подробности?» – запита председателят. «Ще ви кажа, господин председателю, в градината, където баща ми ме заровил, се бил скрил същата вечер човек, който го ненавиждал до смърт и отдавна го дебнел, за да изпълни своята корсиканска вендета. Този човек бил скрит зад един хръсталак, видял, че баща ми заравя нещо в земята и му забил ножа още докато баща ми работел. А като помислил, че заравеният предмет е съкровище, разровил трапа и ме извадил още жив. Занесъл ме в яслите за намерени деца, където ме записали под номер 57. След 3 месеца снаха му отишла от Руляно в Париж да ме потърси, казала, че съм нейн син и ме взела. Ето как, макар и роден в Утьой, съм израснал в Корсика». Последва минутно мълчание. Така пълно, щото без тръпната въздишка от хиляди гърди, човек би сметнал, че залата е празна. «Продължавайте», чу се гласът на председателя. «Бих могъл, разбира се», продължи Бенедето, «да бъда щастлив при тези добри хора, които ме боготворяха, но покварената ми природа надделя над добродетелите, които усиновителката ми се стараеше да внедрива в сърцето ми. Израснах в зло и стигнах до престъпление. Един ден, когато проклинах Бога, за гдето ме е създал толкова зъл и ми е отредил такава отвратителна съдба,
Осиновителят ми каза: не богохулствайте, нещастнико, защото Господ не е бил разгневен, когато те е създал. Престъплението идва от баща ти, не от теб. От баща ти, който те бе обрекал на ада, ако бе умрял, и на нищетата, ако по някакво чудо останеше жив. От тогава престанах да проклинам Бога, но започнах да кълна баща си. Затова именно, господин председателю, изреках тук думите, за които ме укорихте. Затова именно предизвиках скандала, от който събранието още потръпва. Ако съм извършил ново престъпление, накажете ме. Но ако съм ви убедил, че още от рождение съм бил обречен на тази неизбежна, тъжна, горчива, окаяна съдба, съжалете ме. А майка ви? Запита председателят. Майка ми е смятала, че съм мъртъв. Майка ми не е виновна. Не поисках да узная името й. Не я познавам. Остър писък, завършил със стон, се чу от към групата, но обиколила, както казахме, една жена. Изпаднала в ужасна нервна криза, жената бе изнесена от заседателната зала. При изнасянето гъстият вуал падна от лицето й и хората познаха госпожа Данглар. Въпреки изнореността на изтощените нерви, въпреки бученето в ушите и безумието, почти завладяло съзнанието му, Вилфория позна и стана. Доказателства, каза председателят, доказателства. Не забравяйте, обвиняеми, че този низ от ужаси се нуждае от подкрепата на необорими доказателства. Доказателства ли? Отвърна със смях Бенедето. Доказателства ли искате? Добре, погледнете господин Дьо Вилфор и пак ми поискайте доказателства. Всички се обърнаха към кралският прокурор, който под тежестта на тези хиляди приковани в него очи пристъпи по подиума към съда, залитащ, с разрошени коси и издраскано от ногтите му лице. И залата се чу шепот от изненада. Доказателства ли? Отвърна със смях Бенедето. Желаете ли да ги дам? Не, промърмори глухо господин Дьо Вилфор. Не, излишно е. Как излишно? Извика председателят. Какво искате да кажете? Искам да кажа, господа, заяви кралският прокурор, че напразно бих се опитал да се боря със смъртоносните клещи, които ме стискат. Признавам, че съм в ръцете на Бога отмъстител. Никакви доказателства. Те не са нужни. Всичко казано от този младеж е вярно. Мрачна и тежка тишина, като тия, които предшестват природни бедствия, обкърна с уловния си плащ на стръхналите от ужас зрители. Слушайте, господин Дьо Вилфор, каза председателят, да не изпадате в халюцинация, в пълно съзнание ли сте? Ние допуснахме, че такова странно, непредвидено и страшно обвинение е могло да разстрои душевното ви състояние. Съвземете се. Кралският прокурор поклати глава. Зъбите му тракаха неудържимо, като наболен от треска, а в същото време беше смъртно блед. В пълно съзнание съм, господине, отвърна той. Само тялото ми е засегнато и това е съвършенно естествено. Признавам се за виновен във всичко, което този младеж изрече тук срещу мен, и съм още от този момент на разположение у дома си на господин кралският прокурор, мой заместник. След като изрече глухо, почти сподавено тези думи, господин Дьо Вилфор тръгна с залитане към вратата, която дежурният разсилен му отвори машинално. Залата остана безгласна и съкрушена пред това разкритие и признание. Страхотната развръзка за различните перипетии вълнували от 15 дни насам висшето парижко общество. Е, обади се Бушан, нека казват пак, че нямало вече драми. Ей, Богу, каза Шаторено,
Бих предпочел все пак да завърша като господин Дьо Морсер. Един изстрел от пистолет е нещо много приятно в сравнение с подобна катастрофа. Освен това, изстрелът убива, добави Бушан. А пък на мен дори ми бе минало на ум да се оженя за дъщеря му, заяви Дебре. Добре, че умря, горкото дете. Заседанието се вдига, господа, обяви председателят, а делото се отлага за следващата сесия. Трябва да се произведе ново дознание, което ще бъде поверено на друг съдия. Андрея, все така спокоен и много по-интересен, напусна залата, придружен от стражарите, които неволно започнаха да се държат почтително към него. Е, какво ще кажете на всичко това, драги? Обърна се Дебре към сержанта, като му пусна един луидор в ръката. Ще има смекчаващи вината обстоятелства, отвърна сержантът.